зрители, нека преди началото на двубоя станем на крака, за да почетем голямата легенда на Локомотив и България, Аян Садъков. Най-великите български футболисти за всички времена. Освен се признат майстор на любимата игра, Аян Садъков бе и голям човек. И този огън ще гори във времето. И заради него Локомотив винаги ще го има. За семейството, за черно-бялата общност и за всички, които обичат магията, наречена футбол. Старо поверие гласи, че Бог прибира при себе си най-рано от тези, които най-много обичат. Затова и вероятно е пратил на Аян това болезнено предизвикателство, което той надмогна и остана завинаги в сърцата ни, като несломеният мъж. И да помечтаем да има такива хора като него и занапред след нас. Светъл път, Аяне!